15 декември. Денят, в който загубих всичко. Денят, в който останах без работа. Магазинът ми затвори, с малко дете в ръце, сметки, разходи, а решение няма. А пък всички около мен ми казват: търси си работа. То пък, защото е много лесно да си намериш работа. Те всички работодатели само мен чакат, жена с малко детенце. Поддала съм над 50 CV-та в обяви. Знаете ли колко ми звъннаха за интервю? Едно единствено. Като отидах на интервюто, попитаха ме там дали имам детенце и аз казах, че е на 3 годинки и ходи на детска градина. Попитаха ме дали има кой да ми помага за това детенце. Аз казах, че има. Но след това на мен ми беше ясно, че те повече никога няма да ми звъннат. Аз им казах да ми звъннат в и двата случая. Дали ще ме вземат или не. Това беше на 15 януари. Ами хора, аз чакам все още обаждане от тях. След като излезна навън и видя някой познат, веднага въпросът се задава: намери ли си работа? Дори от близките ми. Ако може пък да се покрият, ще е най-добре. Банките не ги интересува, че си безработен. Сметките също. Животът не чака. Просто осъзнах, че ако не си помогна сама, никой няма да ми помогне. Нямах избор, просто намерих начин да работя, да изкарвам пари и да не се моля на никого. Днес не чакам на шеф да реши в края на месеца аз дали ще имам пари. Health and Beauty? Ами не вярвах по принцип. Но все пак го пробвах. Днес знам, по-добре да правиш нещо, отколкото да седиш и да се оплакваш. Ако си в същото положение и чакаш чудо, имам лоши новини за теб. Чудото няма да дойде. Но ако искаш решение, ако ти е писнало да си без избор, пиши ми. Гарантирам ти само едно. Ще разбереш нещо, което може да промени целият ти живот.